Главният им мотив. Сега аз съм по-песимист. Да сменим темата. Навън очевидно не вали дъжд, но скоро ще завали. Защо ще го казвам? Да, защото просто аз съм живял 36 години, съм забелязал. Понякога вали, друг път не вали. Съгласна както съм. Казва един известен български футболист, по-скоро както да. Би казал. И сега пък ще ви каже една известна българска актриса Ирен Кривошиева. Какво прави, когато вали и защо? Когато вали, тя дори си има любим цвят. Аз никога не бих се замислил да си имам любим цвят, докато вали дъжд. Нека да чуем кой е той за Ирен Кривошиева. Синьото много ви отива. Любим цвят ли ви или отива на очите ви? Не, просто не знам защо така, когато ми е някак дъждовно, аз обличам синьо. А когато ви е слънчево, жълто ли носите? Когато ми е слънчево, черно. Защото слънцето може да е сянката, нали, светосянката. Случва ли ти се да си купуваш неща, за които после да съжаляваш, че всъщност даваме пари, но те не вършат работа? Да, всеки ден ми се случва. Затова Америка ме е научила на следното. Купуваш нещо, държиш го 3 дни, ако не го облечеш или не го ползваш, го връщаш. Връщаш го и купуваш 4-5 други неща с много повече пари, които половината ползваш, половината не и пак го връщаш. Връщаш се в магазина и купуваш още повече неща. И Америка казва, това, че можете вие да си върнете нещата, за нас е удоволствие. И днес направих. Върнах едно нещо, похарчих 3 пъти колкото е това нещо. Но това е търговията. То е усет. Търговията, за разлика от, нали, в Америка, за разлика от България, търговията е много финно нещо. Тя така те манипулира, да ти вземе парите, разбира се. Аз го знам, но ги давам с удоволствие. Стига да е с усмивка. Ами ценни съвети, получихме финансова грамотност. Аз това, което съм научил от скромния си опит, да не пазаруваш храна, когато си много-много гладен и да не пазаруваш дрехи или техника, когато си много-много тъжен или зарязан, защото се оказваш с излишно много предмети, които реално не ти трябва. О, за дрехите не съм съгласна. Аз, за съжаление, не съм знаела, че купиш ли с нещо, не го ли облечеш 3 пъти, три дни, много вероятно и да не го облечеш. Но истината е, че имам в гардероба си дрехи, които купувам повлияна от, не знам, мода, емоции, някакво моментно състояние и стоят така, не ги връщам. Обаче, Гала, забелязала съм, че идва момент, когато ще ги извадиш от гардероба. Мислиш ли? Да. И за това степ не си даваме дрехи. Аз си ги даваме. Знам, аз примерно това с дрехите. Ако купя дреха, аз я или купувам, защото много ми харесва, или за конкретен повод. Имам дрехи, които съм ги купувал за конкретен повод. И като я купя, не я обличам веднага или в следващите 3 дни, а чакам конкретния повод да я купя. То това е друго. После пак се отвори още някой повод, на който мога да я облека. Абе, носиш си ни дрехите. Аз имам правило, то не е за купуването ми, за разделянето по-скоро за вещи. Ако не съм носила някаква дреха или обувки в последната една година, означава, че шанса да ги сложа в следващата една година е почти никакъв. И ги подарявам, дарявам, продавам, каквото мога. Аз съм кандидат. Аз съм на сезон. 2 сезона не облека ли една дреха, значи нямам нужда от нея. Аз имам такива да това. То се пази година и половина. Да. Добре, това сме го говорили, но имате ли си дъждовен цвят? Не. Аз съм зимен. В смисъл, зимата нося много цветно, а пък лятото нося много базови цветове. Защото навънка е шарено и хубаво и нямам нужда да си вкарвам цвят в живота. Докато навънка, като е сиво през зимата, имам нужда от цвят и енергия и чрез гардероба си ги добавям. Трябва да се разберем един ден, да се облечем с затворени очи, бръкваме в гардероба. Айде, добре. Вадим по нещо и идваме. Може за последния ефир. Може за последния ефир. Аз понякога така се облечам. Така. Ама е модерен. Една реклама, знаете, Мила Робърт, чакаме, ще изиграем една игра с нея на асоциации. Но обичам. Добре.